Така, добър ден. В момента вървим към метрото, за да си хванем метрото. Защото отиваме към Полша. И... това е. Да. Нещо ти да кажеш? Żeby spędzić u was tylko Да, слагам субтитри. И ми, добре. Опа. Айде, чао. Кацнахме и сега ще изчакаме Галя. Само да кажа, че кацането беше отвратително. Човек, аз се бях загледала в... Да, викам, това се случва. Беше много гадно. Да. Аз просто точно като приземихме супер много и кривна леко така наляво и в този момент просто казах, о не! Аз се бях съсредоточила. И то просто се удари. Не можах да снимам. По-добре. Добре, номер 4. Въпросът е къде е нашия пикъп. Дали ще... Опа, сори. И добре, виждате се. Сега трябва да си намерим пикъпа. Трябва да си намерим пикъпа. Къде е пикъпа? Пикъпа. Галя я беше срам. Хора, вижте номера. Аз не знам дали се виждам, току-що ни остави шофьора и на мен много ми харесва вече. Впечатлена съм. На следващата мисля, че сме в ляво. Не... Да, благодаря. Добре дошли. Ето тук ще ядем. Хора, what the fuck? Ела да видиш нещо. Ти какво спа? Нещо. Колко е малко? Да, малки неспресо капсули. Сега си забравих микрофона, тук може да си дип, толкова ме така, цък. Ти имаш микрофон? Да. Истински инфлуенсър. Вас якото. Исках само да кажа... че имат магазин Жабка. И е много яко. Викай го го промени. Давай ти. Няма. Седнахме в път. Сме... Питихме буквално. Вижте. Другия път. Там изкара това. Какво ще ни обслужва тази вечер? Много има странна система за запоръчване. Пробвахме се запоръчаме онлайн, ама не стана. Забравих си го в София, човек. Много ме... Помняш сега. Не можеш да ползваш някой друг телефон за микрофон. И как да стане? Другото, да. И после просто ще монтираш звука към... О, не. Те хората чуват, има субтитри. Колко време ми отне да сглобя влога от Бамско? Да, ти го качи след Сесията. Да, това го чакайте лятото. Примерно. От Пловдив, не знам, след още месец и половина. А от Гърция? О, Ама там имаше много материал. Да. Имаме традиция. В Будапеща, когато пристигнахме първата вечер, ядохме Макфлъри и сега дойдохме в Макдоналдс да си вземем пак Макфлъри.
като... Сувенирчета или? Памятки. Взехме си кафенце. Имаш точно в началото на парка на една будка, беше много сладичко. Добре, от Иван. Да. И дойдохме в някакво много голямо паркче да се разходим. Това е, да. Ме много ми се спи иначе. Ти нещо да кажеш? Спънах се малко да има да плюс. Добре. Хубаво. Това е. Аз съм много изморена, ако трябва да съм честна, не знам защо. И ми е много топло. И ми спишка. И да. Не знам защо спряхме. Що спряхме? Качихме се Намираме се в Двореца на културата. И се качихме на последния етаж, за да видим гледката. Гледката. Да, дадохме 50 лева за бомбони. И макарони. По-добре от 30 лева за гевречето. Да, защото това са ръчни. Това е шоколад. Да. Но за гевречета не си. И сега отиваме в един полски ресторант. Не знам, с какви са, от коя страна сме. Заведението си. О, не знам, човек, някъде трябва да завиеме наляво. Чао. Нищо няма да казвам. Нищо. Мисля си, че ще се плесна. Взехме си от това Sweet Factory си взехме някакви шоколадови. Кой е това? Так. Това е банан с бадем. Не е лошо. Банан с бадем. Банан с бадем. Не е лошо. Хубаво е. Има вкус на крави. На бял шоколад. Дай другото. Какво беше? Малина. И другото? Двете лайненца. Това е на лайненце. Чакай, че аз не го виждам. Това... Това не помня какво беше. Ама нещо веко, хора. Не бъдем. Портокала. Не, това гам не се усеща. Портокалова кора. Не се усеща портокала толкова. Аз го усетих. Аз не. Но... Ми трябва да го оставиш малко да ти подейства, ти го глътна. Чакай. А кофе бинс взете ли? Не ги ли видяхте? Не искате ли? Това е много вкусно. Кое? Е, това последно. Той имаме най-много от него. Кое? Бадем с кокос. Искаш ли? Той е като Рафаело. Да. Много е вкусно. Да го хване ли ти ще го вземеш? Това... Кое? Това с кафето ли? С кафето ли?
Дай. Най-дребните. Най-дребните. Две малки лайненца. Да не е кафено зранце. Да. Виж на човек! Тя става буркан. Тук в Полша ще хванем диабет. Виж, мултикрема. На гайда. Тя величината. Там свирят на китара и на гайда. Маля, обърках се да мога да говоря. Това е... Страшно. Да. Това е много моето любимо. Ядохме... Какво ядохме? Крекер или какво беше? Евречета. Да. И се чудихме какво да вечерме. Докато ядем, ние мислим за следващото ни ядене. И... Да, винаги мислим напред. Да, точно така. И дойдохме до един ливански ресторант, за да си вземем фалафели. Добре, няма да го размятам. Аз го разнасям, но няма да го... Колко пари изкарчи днеска? 100 евро. Не. Как не? По 50 от двете свършиха. Еми, добре. Се тая. Какво са парите? Дами и господа, пред вас стоят някакви сладки работи от Ведел. 4 макарона. Единия май е с боровинка, другия е с шампаста, третия е с шоколад и четвъртия е с ванилия. И 6 вида бомбони. Искаш ли помощ? Шоколад. Завиши ли си? Ти се справи с това. Виждат ли се? Ще ми се щупи и да се разчуча. Моля сезони. Буквално ти е с ванилията. Да. Добре. Не мога да ме скъпала ябълка. Това не си заслужава. А това с какво беше? Не знам, просто се будеше така, защото е във формата на уста. Не, беше с нещо. Как се будеше така? Как? С какво беше, бе? С ягоза. Така ли? Добре, се ще разберем. Май се покапах. Това ще го да е. Бомбони сезони. Да, да, чака. С ягоза. Това грам не ми хареса на мен. Защото е избял шоколад. Да. Не, това е примерно 4 или 5 от 10. Може да си. Няма. Има не фокусира. Сега искаш вода? Да. Пини си ти, защото ме е смешно. Много сме смотани. Направо нямам думи. С кокос. О, да, да. С кокоса. Подобряваме се паметта.
6 от 10 не е нещо впечатляващо според мен. Очаквах много повече. Бадемите, които ядохме по-рано, бяха много по-вкусни. Да. Да си вземем утре. Но това почти има вкус на бял шоколад и нищо и то е супер сладко. Всичките ли са течни вътре? Еми явно. А Дубая фуито ли ще е течен? Маля, Дубай, ако не иска да и ще е много тъжно. И ако не е хрупкав. Кафе покрито с шоколад. Аз мислех, че сме пили някакво кафе и отгоре е покрито с шоколад и почвам да си мисля, не мога да се сетя. Зърното. Как е? Това няма ти хареса според мен. Аз казвам, че не ми харесват на работи с вкус на кафе, са гадни. Има някои хубави, ама това... Продължаваме. Малко е лютичко. Това отгоре е След люто. това. Това отгоре е люто. Да, съм яла черен шоколад с чили, това е същото. Да, сега после те удари тук на сливицата ми е люто. Не знам дали да го хапвам. Аз ядох две люти чушки и защото Де бе? Добре. хубав ли? Да. Вътре е хруска. Мале, това е единственото хубаво нещо. Не знам с какво е. С бял шоколад, може би. Колко е? Има вкус на краби. Още да хапнеш? Не, хъпни си. Аз имам Ти си най-големия нож. Ами той лежи хубаво. Това ще е много вкусно и много сладко според мен. По всичките ще са много сладки. И къде му е бисквитата? Или то само на канените бяха? Та-да! Какво е дубайско ли? Да. В момента се намираме в зоопарка на Варшава. По-рано бяхме в един музей за историята на евреите. Музея беше огромен, прекарахме 2 часа, на мен адски ми се доспа. Аз това, което исках да науча, беше нещо за Втората световна, но накрая вече се бях изморила супер много и има вендинг машина, между другото, в която продават пакетирана храна за животните и можеш да храниш животните, което е много готино. Днеска ни е последния ден в Варшава и сега с Тити бяхме за закуски. Напълнихме и тази това. Това е портокалка или портокалчо. Той е gender neutral. Така е модерно. Да, живеем в 21 век и днес ще го разхождаме из Варшава. Сега се приберем, ще ви снимаме какво си взехме за закуска. И така. Съм много тъжна, че нямаше дубайският донат, който ядох вчера. А ти снима ли го? Не. И аз не ги снимах иначе. Днеска имаха с ягоди. Реално да, това си взехме с ягоди.
Това е общежитието. Посетихме магазин на Чибо и си купихме... Надолу сме. Добре. То е червено. И си купихме малки сиропчета на Монин по 50 мл и едни капсули с карамел. Защото в България ги няма и дойдохме до Полша. Много рядко се намират, да. И тук са по-евтини. Да. В момента сме на летището, пием кафенце. Мисля, че ще снимам. Днес, между другото, разбира се, последния ден беше най-топло. Беше най-приятно за разходка. Моето ли? Моето. Седем е много неутрално. Да. Психикът не знае какво да каже към се. Да. Но по-скоро към 6 такава. Галя, между другото, настина, да. Голия гърлото от вчера. Има температура. Да. Аз ще му дам 8,5. 9. 8,5. Доволни сме. Между другото, това е... Забравих си мисълта. Преди час кацнахме и в момента сме вкъщи. В самолет се запознах с един господин, с когото пих вино. Много готин човек, между другото, защото през цялото време си говорихме и полета мина супер бързо. Какво правихме днеска във Варшава? Бяхме в музея на Мария Кюри. По-рано бяхме в един музей на карикатурата, който беше много отпускащ. И разбира се, си завършихме пътешествието с пирошки отново в един ресторант за пицек, в който бяхме и вчера. И това е общо взето.